Всички глухи деца, както всички хора, се раждат свободни и равни по достоинство и права. Всички глухи деца имат право на жестов език. Искам да получавам образование на жестов език в училище. Ангели за България подкрепя инициативата на ДФБГ за осигуряване на качествено обучение по български жестов език от глухи преподаватели за педагози и други специалисти в системата на образованието с цел постигане на пълноценна езикова среда чрез българския жестов език.